Предстои изграждането на допълнителен канал, който ще свързва река Дунав с езерото в резервата Сребърна. Повече ни разказва Момчил Петров от Регионалната инспекция по околната среда и водите Русе. Този канал, за разлика от съществуващият към момента източен канал, е разположен в западната част на резервата и има доста по-голям дебит. Тоест при водни стоежи на река Дунав над определено ниво, това ниво е над 12,3 метра над морска височина, ще се извършва много интензивно навлизане на дунавски води в резервата, което може да доведе, и така е планирано, до изнасяне на част от растителната маса и на по-леките дънни утайки, което ще доведе до опресняване на водата в езерото, и също така поради тази предвидена кота се очаква това навлизане на води да се осъществява почти ежегодно, т.е. осигурено с някъде около 3-4 години, съгласно, нали, статистиките за водното ниво, се очаква в 3-4 години да навлиза вода от река Дунав от този канал. Какви са актуалните моменти около туристическия сезон в района, разговаряме с екскурзоводи от музея към резервата. Тая година туристическия сезон как се оформя, интереса откъде е, наши български ли, чуждестранни ли групи идват, индивидуално ли, групово ли повече, млади ли, стари ли, би било любопитно, се каже. Здравейте! Тази година започна сравнително много добре туристическия сезон. Спрямо предните две години, които бяха заради пандемията, тази година е много добре. Имаме доста посещения на ученици. Вече по-започнаха и чуждестранните посещения. Имахме туристи от Канада, Америка, чужбина, които ползват речния транспорт, които са с корис речен. Така че мога да кажа, тази година е сравнително много по-добре от предните две години. Надявам се и така да продължи до края на годината. Като цяло туристите ни са впечатлени от всичко това, което виждат в резервата, но разбира се имат тяхните условия и претенции. Да речем по екопатеките, да имат по-голяма видимост, да птиците да могат да ги наблюдават и да ги снимат отблизо, което това е невъзможно по принцип, но като цяло туристите това изискват. Да, колкото могат по-близо да се докоснат до природата. За тази цел, естествено, има екопатеките, които могат да се разходят. За повече предпочитания не мога да кажа. Всички абсолютно са доволни от това, което предлагаме ние в музея. Да. Надявате ли се на един хубав сезон тази година? Ами да, както каза колегата, той сезона започна успешно. Надяваме се да завършим и така, да имаме все повече туристи, обновения ни музеи, отвън, където са стъпалата и така нататък. Привлекателно е за хората. Надяваме се туристите да бъдат повече от миналата година. Някаква тенденция последните години да се увеличават груповите или да намаляват, или ученическите да се увеличават? Като тенденция смятаме, че групите с възрастни се увеличават. Ученическите може би вървят в една посока, защото децата винаги ги водят при нас, но тези, които са възрастни, пенсионери, клубове, различни предприятия си водят гости, дори не само, нали, тяхни граждани, така че смятаме, че групите с възрастни туристи се увеличава. Езерото Сребърна е сред най-известните природни резервати в страната и един от 100-те национални туристически обекта. Намира се на главното миграционно трасе на прелетните птици между Европа и Африка, Виа Понтика, с което се обяснява и голямото разнообразие от птици в резервата.